Какво му трябва на човека? Малко щастие, лавандулово поле и лавандулова бисквитка. Връзка с природата. Това избрах да е видеото, първото видео за новия ми канал, който се казва Другото ми аз. Тъй като на канала за карти Таро много протестират някои, когато съм себе си, защото много хора са свикнали, че трябва да живеят в ограничения поради някакви правила, съображения, по някакви норми. Съжалявам, но като творческа натура, като човек, който създава, който е така с развито въображение, много, за мен свободата, не само като човек, но свободата на изразяване е много важна. И ако изпадам в такива настроения, супер! Всъщност, вие не осъзнавате, че това е енергията, която ви трябва за да манифестирате и това е състоянието, което ви трябва, за да бъдете себе си, за да може да създавате, за да може да създавате новия си живот по начина, по който искате. Така че за тези от вас, които откриват така прилики между мен и тях, както казвам, когато лудите ви хванат, нали? Когато така съдбата ви е била шута, или Меркурий в момента, защото мен явно Меркурий ме е задействал много яко, да правя и създавам неща и въобще не мога да си намеря място. Така че ако ви е познато, ако така, вие сте същите или ако завиждате тайничко и искате да сте същите, няма значение. Този канал е за всички, които искат да се променят, искат да се чувстват свободни, а може би се чувстват свободни, искат да видят някоя друга луда душа тук какви ги върши. И тъй като се казва Другото ми аз, ние всички имаме Другото ми аз, така че този канал е за всички. Надявам се да събере много последователи и се надявам да се родят много луди и красиви неща на този канал. Така че това е освещаването на новия ми канал. На здраве! Нямам чаша, но на здраве!